Ти колко пъти си бил на Бузлуджа и с какво свързваш този монумент? Не, това не е кадър от Междузвездни войни. Това е България. Област Стара Загора, в близост до град Казанлък и историческият проход Шипка. Дом-паметникът на Българската комунистическа партия, по-известен като Бузлуджа. Изглежда като летяща чиния, нали? Също толкова футуристично е било и строителството. Над 6000 души, 7 години труд и всичко от дарения. Нито лев, държавен бюджет. Дали всъщност е така? Построен на 1441 метра надморска височина, по-високо дори от паметника на Шипка, който е на 1326 метра. И е по-висок от него. Бузлуджа е 70 метра, а Шипка само 31. Но защо точно тук? През 1971 година започва строителството на така наречения дом-паметник на БКП. Всъщност, БКП е наследник на първата българска работническа социал-демократическа партия, наречена още БРСДП, и е била създадена някъде около 1894 година. Тук, на Бузлуджа, започва всичко, а сега природата бавно си го взима обратно. След 1989 година сградата е изоставена. Звездите на кулата били направени от рубинено стъкло и светили нощем. Били по-големи дори от тези на Кремъл. Днес Бузлуджа е символ на изоставена утопия. Но дали ще остане така завинаги? Струва си да я видиш преди времето да я изтрие напълно.